Здравейте, аз съм Цвети Василева и днес с Симона ще обсъждаме една много интересна тема за застаряващата, отпусната и изморена кожа. Здравей, Симонка! Здравей! Много ми е приятно отново да направим видео на темата за кожата и за скинкер рутините, защото темата е много обширна, а всъщност, знаеки така фундаментални основни правила, ние можем да поставим ни много хубави основи и превенция за този тип кожа, който ще обсъждаме. Превенцията е много важна за поддържането на кожата млада, стегната, здрава, блестяща, глоуи. Да. Твоята кожа също е един много добър пример. С теб сме си говорили, че когато човек дава съвети или е специалист в някоя област, то е много важно. Той да дава пример на първо място със себе си. Да, няма да даваме лошите примери, ще говорим само за положителното, така че аз се радвам, че имам такъв събеседник, който наистина се вдъхновявам от него и съветите ти винаги вършат много добра работа и в моята грижа за кожата. Много се радвам. Днес мисля да подходим първо към да разберем откъде идват причините за застаряващата, отпусналата кожа. Да, да, и дали е толкова характерно. Ще обърнем голямо внимание и на поддръжката и как това да се предотвратява. Така че да, нека да обсъдим самата кожа като цяло, като основа. Да, еми кожата се дели на два слоя, епидермиса и, и дермата. Най-повърхностните слоеве, като е хубаво да работим и над двата слоя, като какво е важно при продуктите за двата слоя, размера на молекулата и да използваме различни продукти. Молекулата ставки, на продуктите. На продукти, да, да. Примерно, даже онзи ден една клетка се свърза с нас. Тя специфично търсеше хиалуронова киселина с ниска молекула, малка молекула, за да може да проникне по-надълбоко в кожата. А как можем да разберем, ако не ви звъннем, за да не ви звъним всичките ви хиляди клиенти, но как можем да разберем кой продукт е с такава молекула и можем ли? Ами, доста четене си трябва. Трябва да познаваме състава. По-добре да ви звънна. Да. Добре. Примерно вчера заключихме, нали, за клиентката, че содиум хиалуронат в състава, да, така се класифицира, е хиалуронова киселина с ниска молекула, да, маничка, и прониква по-дълбоко в кожата. Примерно може да търсите за нея в продуктите, ако искате да работите на по-дълбоко ниво от кожата. А как да знаем, че имаме нужда от това? Тя за кой тип кожа е специално тази молекула? За всеки тип кожа. Mm-hmm. Хубаво е, за да имаме тази млада, свежа, сочна, glowy skin, да работим над двата слоя на кожата. Да, това е много интересно. Всъщност, хубаво е да кажем какво има, с кои продукти работим върху този слой на кожата. И всъщност, там се отделят мъртвите клетки, които ти редовно ни съветваш да ексфолираме два пъти седмично. Да, хубаво е да почистваме кожата ежедневно. Да. За да може продуктите да проникват свободно и по-добре в кожата. Като, примерно, ампулите, серумите с по-лека консистенция, то може и да усетите, те проникват в кожата, се абсорбират много бързо. Много бързо. Те на епидермис ниво ли се поемат? Ами зависи от съставката, но не остават на горния слой на кожата, докато примерно кремовете, те затова казват, че запечатват, защото те остават на горния слой на кожата. Да, може би по-бавно и запечатват влагата, да. Да. И запечатват всичко преди това, затова е хубаво, нали, да имаме серум ампула и след това крема, не примерно само крем. Не е нужно и 10 стъпки, да, но поне примерно серум или ампула. Поне да има серум в, да, преди крема. Да. Да. В това число аз много харесвам, макар че то не е серум, то може би преди серума е хубаво да се използва. Новият ми спрей на Derma Mason ли беше? Да, да. Тя е на Medipil, нова луксозната серия. Луксозната серия, да, но цената специално на Миста е доста достъпна. Аз даже сега съм си го приготвила за пътуване. Така ли? Да, тъй като е подходящ. То е подходящ за ежедневна употреба, просто да хидратирате допълнително, да, кожата. Ами аз го ползвам по няколко приложения. Даже вчера ми се смяха колежки. Няма да
поглеждам една колежка. Вчера се бяхме събрали нещо като оперативка и аз почнах да вадя от чантата. Първо спрей за косата, после спрей за лицето и те викат, ай спри с тия спрейове. И после си изкарах и спрей дезинфектант и те вече припаднаха от смях всички. Обаче искам ти кажа, че аз понеже като ползвам нещо, веднага давам на някой да пробва. И искам ти кажа, че се завъртяха с тия спрейове по колежките, така че особено като разкажа, това има така и така, такова действие, съдържат този състав и ти няма как да не поискаш. Да. Не ми се е случвало някой да откаже, дори Ники някой път се е пръсвал с хидратация. Да, так, какво исках да кажа за този мист спрей е, че първо той е подходящ за всякаква употреба, второ той съдържа хиалуронова киселина, която също съдържа влагата в кожата. Защо говорим толкова за тази влага? Защото хидратираната кожа не се избръчква толкова лесно. Толкова лесно, да. На мен един дерматолог ми го обясни последния начин. Представете си една суха почва. Да. Тя се свива и става напукана. Да. По същия начин и кожата. Ако е добре хидратирана, ще има по-малко финилини и ще се образуват по-малко. Ами точно така, да. Всъщност, то си е показателно и в природата. Има много такива примери, така че... Хидратацията е едно от нещата, които са нужни за предотвратяването на... за отпускане на кожа и финилини специално. Да, да. И много пъти могат фините линии да се изчистят само с много добра хидратация. Да, когато на време. На време, да. Вземат мерки, защото ако се изпусне, примерно, гледам дори в дамските групи или в коментари в социалните мрежи или в YouTube, насякъде, където гледам такъв тип видеа с обучителен характер. И дамите пишат, изведнъж на 33 години ми се появиха бръчки. Не, те са се появили първо преди това, само че не са били толкова дълбоки. И когато системно те не се хидратират, да, т.е. не се взимат мерки. Не се грижим за тях. Да. Съответно, те разбира се, че в един момент, както пълниш чашата, тя прелива само в един момент, нали? Не, тя се пълни с вода, бръчката задълбава, но ти в един момент я виждаш. Точно. Така че, да, дори да не ви се занимава, дори да сте много заети, да имате, нали, много занимания и да нямате никакво време, поне, даже аз мога да кажа, моята препоръка за крем за човек, който нищо не иска, само един продукт мога да му кажа. И това е кремът на S&P с пептидите, за който сме говорили вече. Това е моята препоръка за хидратация и за подхранване. Ти какво би препоръчала? Ами, за хидратация естествено класическата хиалуронова киселина. Крем с хиалуронова киселина. Да, кой може. Крем? Ами... има доста, зависи каква плътност предпочитате. Примерно има един доста лекичък на Medibel с сини капсулки вътре. Да, той е между гел и крем, примерно за по-мазна кожа, защото за по-мазна кожа са по-подходящи по-леките продукти. Да. А вече по-плътен крем, примерно тези на Medibel, които са с пептиди и хиалуронова киселина, са подходящи или има един доста бюджетен пептароник, той и в дрогерията. Да, пептароник също. Да, в една доста популярна дрогерия може да си го намерите. Хем е бюджетен, хем има и там между другото има много видове хиалуронова киселина и едни от видовете са всъщност тези с малко молекула и проникват по-дълбоко в кожата. Тоест, да го научим така, по-малките молекули проникват по-надълбоко, както си е и логично, нали? Ако е по-голяма, си остава на повърхността. Добре, за епидермиса разбрахме, че той не е бариерата, така да го кажем, а под него е дермата. Какво се случва на дерма ниво? Дермата отговаря за колагена и еластина в кожата. Всъщност там се случват нещата, производството на... Това е по-дебелият слой от двата. Доста важен слой, на който трябва да обърнем повече внимание, тъй като там са нервите, производството на колаген и еластин. Тоест, него трябва ли да го поддържаме с колагенови кремове, освен че, нали, вътрешно е хубаво след 25-6 години, колаген направо не спирайте да пиете, той не се натрупва, да знаете от мен, аз съм човек, който пие колаген от 23 годишна, не съм го спирала никога, нямам и да го спра. Но пък за козметиката не знам. Ами, по принцип, мое лично мнение като цяло препоръчвам повече пептиди, отколкото колаген за грижа за кожата, тъй като колагена, така да го кажем, пептидите
по-добре се усвояват и стимулират повече производството на колаген и еластин, да, отколкото колагена. Затова и набира популярност, не знам дали сте забелязали, че има все по-малко продукти с колаген, повече с пептиди. Да, всъщност те пептидите са едно от най-новите неща така в и в медицината, имам предвид и вътрешно, и външно, както вече обсъждахме в видеото с тенденциите в козметиката, че пептидите си набират сериозна популярност. Да. Да, те са така от новите. Добре, значи хубаво е, много е хубаво да пазим кожата си, пак отново ще споменем за слънцезащитата, защото ако се наруши структурата на дермиса, на дермата, Не трябва да забавяме производството на колаген и еластин, трябва да правим всичко възможно да го стимулираме, а пък очите те убиват това. Да, да, да. И затова е важно като превенция да използваме слънцезащита, за да може да съхраним този млад вид на лицето. Да, блясъка е гола. Кои неща, да ги обобщим, водят до появата на бръчки? Разбира се, на първо място е само така слагаме на скобичка. Храненето е много, много, много важно. Точно така. Тоест, той дори не се обсъжда. Трябва да се храним здравословно. След това, започваме. След това, слънцезащитата, както споменахме, да, слънцето много уврежда. Даже ние сега си показахме на картинка, която може да демонстрира какъв ефект има слънцето на кожата. Ето тук. Значи това е снимка на човек, който е бил шофьор на камион. Така, тук вижда ли се? Това е снимка на човек, който е бил шофьор на камион и можете да видите, ето тук, как в тази част на лицето, която му е била изложена на слънце отляво, то му е много, много сбръчкано. А пък отсам, вижте, където не е имало слънце, кожата му колко добре изглежда. Сравнително много по-добре, отколкото тук. Така че това е доста показателно изображение, защо е хубаво да използваме слънцезащита и да пазим лицето си от вредните влияния на слънцето. То, нали, в крайен случай, ако изобщо пък не ви се занимава с кремове, носете шапки, очила и шалове. Стойте си вкъщи. Стойте си вкъщи, не излизайте. Но да, всъщност, също така, ако сте забелязали, ако сте гледали, нали, или сте пътували, хората, които живеят в държави с по-малко слънце, те са с най-хубавите кожи и най-депресирани, но това е друг въпрос. Да, и ако отидете в азиатските държави, там където се грижат доста за кожата си, ще видите как всъщност се крият от слънцето. Абсолютно, да. Също така замърсяването от... Да, свободните радикали ускоряват, така да се каже, старението на кожата. Затова е важно да си почистваме лицето и да ползваме антиоксиданти. Да, всъщност, ето, ако сте се чудили антиоксидантите, защото толкова се набляга на тях, в козметиката е ясно, а в храната яще много боровинки. Разбира се, и много други неща, но боровинките са ниски на калории, можете да ядете колкото искате и са много полезни. Потвърждавам. Да. Ядете ли боровинки? Много. И аз ям много боровинки. Любими са ми. Много обичам. И също така загубата на колаген и еластин. Да, което най-важното е с годините се забавя този процес и произвеждаме се по-малко. Затова е важно да си съхраним това, което имаме и всъщност превентивната грижа, да, е много важно. А, нещо, което пак чух от един доктор, някъде из социалните мрежи, питаха го кое за вас, световен доктор, не знам, не му помня точно името, кажете топ анти-ейдж, само една дума кажете. И той каза Съня. След него всичко останало най-вероятно, но да, наистина е вярно. Аз съм човек, който става рано и се старая да ляга рано, но не успявам през седмицата да лягам рано. Така че започнах активно през уикенда да се опитвам да си набавям съня. Не е много правилно, трябва да имаме регулярна рутина на съня, но забелязах, че откакто вече две седмици спя повече през уикенда и имам разлика в състоянието на кожата, без да съм си правила никакви процедури в този период. Определено, особено и хората с по-проблемна околочна, за например подпухнал, тъмни кръгове, съня доста влияе
на това. И също така корейците използват нощни маски за лице във връзка с спането, защото тяхната логика, че докато спим, тялото се регенерира изцяло. Абсолютно така. И заради това нощните маски за лице, те са по-такива тежки, мазнички, да престоят цяла нощ, да, когато става регенерацията на кожата, всъщност да поема от продукта. Използват доста нощни маски, не нощен крем за лице, те си слагат крем, но след маски, това използват и нощна маска. Да. Да. И тук ти много точно го каза, когато нали сме в дълбокия сън, и аз тук вмъквам, че ние сме най-вече в дълбокия сън, влизаме в часовете между 9 и, нали, най-доказано е между 9 и 1 вечерта. Но тъй като аз имам едно ново биохакинг устройство, ето този пръстен, но в друго видео ще говорим за него, с него си следя фазите на съня и видях, че до 4 часа сутринта имам фази на дълбок сън, там като се въртят циклите на съня. Ти не си постоянно, нали, да влезеш в определени часове. Те се завъртат. След 4 часа, колкото и дълго да спя, аз не влизам в дълбокия сън. Така че това е напълно потвърдено. Лягайте си малко по-рано, най-малкото от суета, да, и за здраве, разбира се, но наистина, ако си сложиш нощна маска и си легнеш 9:30, страхотно... Спящата красавица. Да, спящата красавица. Пък ще станете рано, ще бъдете работоспособни, свежи, здрави и така нататък. Нощните маски са нещо интересно, ние отскоро ги споменаваме в видеята. Някое да ни препоръчаш? Ами, доста харесват напоследък на Skin 1004 с хиалуроновата киселина, защото е по-легичка. Да. Иначе преди това се използваше доста една на Farmstay с серамиди. Даже хората, които използваха ретинол, я използваха доста често, защото серамидите укрепват бариерата на кожата, а пък, нали, ретинола я прави малко по-чувствителна. И доста я използват хората с ретинол, вечер си слагат след него нощната маска с серамиди. След ретинола. Да, но е важно да знаем, че те са по-мазнички, не са като кремовете да попиват в кожата, така че задължително свързана коса. Да, или с шапка, с сатенена шапка, такава за сън. Да, о, това е много хубаво. Ще говорим в друго видео обаче за косата, сега ще си запазим трикчетата за там. За замърсяването също споменахме ни, преди сме го говорили, нали, двойното почистване. Ще говорим за него винаги, докато не знаем, че сме спокойни, че всички си чистили лицето два пъти. Двойното почистване е много важно, особено за слънцезащитата и грима, за да кожата се изчисти изцяло от замърсителите, през деня от мръсния въздух, от грима, слънцезащитата. Почистват изключително дълбоко. Мазното разтваря мазно, а вече тази на водна основа, нали? Пък водните, Да. Така че не омазнява допълнително кожата и всъщност на доста корейци използват двойно почистване, и жени, и мъже, и заради това всъщност, ако виждате по видеята, те имат почти незабележими пори. Абсолютно, да. Аз съм забелязала, че те, някои от тях правят и много детайлни видеа в голяма близост и се показва как се почистват порите, правят си дори като не предизвикателство, но правят тест, правят с замърсено лице и започват всеки ден и показват как лицето се изчиства. За черните точки особено е доста полезно двойното почистване. Да. Така че ако искате да имате гладка, glowy skin или glass skin, също му казват, можете да използвате двойно почистване, хидратация. Добре, нека да обобщим на какви съставки е хубаво да наблегнем, когато започнем да се борим с първите признаци на стареене, и също да кажем, хайде, обобщаваме, хубаво от, за мен лично, превентивно между 27 и 28 години да се започне превенцията срещу стареене. Това си е моето мнение. Mm-hmm. Ти вече ще потвърдиш дали. Ами, аз мисля, че
Може и малко по-рано, примерно. Да, да, 23, би казала и по-рано. 4. Вече зависи от кожата, защото хората, примерно с по-суха кожа, по-рано имат признаци на застаряваща кожа, защото, както коментирахме, дехидратацията води до образуване на финни линии. Примерно, ако имате по-суха кожа, може би ще се наложи по-рано. Да. По хората с по-мазна кожа не им личат толкова. Те могат, нали, да бъдат щастливи. Ако имате, да, мазна кожа, радвайте се, ще бъдете по-дълго време изпънати. Ей, някоя друга пъпчица ще я оправим. Точно така. За хидратацията ни е важно хиалуроновата киселина. Не е нужно прекалено много видове, но е хубаво да има различни видове, защото, както споменахме, различните видове с различен размер и действат на молекула и на различни нива действат. Да. Така, за най-горния слой на кожата препоръчвам серамиди. Те отговарят за бариерата на кожата. Те са само за епидермиси, така ли? Да, обикновено. Да, по принцип се използват за това и най-вече хората ги предпочитат под формата на крем, защото най-горния слой на кожата. Пептидите са задължителни. Пептидите, според мен, са задължителни. Да. Като комбинацията пептиди и хиалуронова киселина е много хубава и полезна за кожата. Да. Колаген също може, но според мен пептидите са по-добър вариант. Колагена си го пиете най-добре, да, пък наблегнете на пептидите. Да, ретинола естествено е най-ефективният потвърждавам продукт. Вече мога да кажа, че около 3 месеца го ползвам и надявам се да ви харесат моите резултати. Хубавото при ретинола, че идват по-рано резултатите, обикновено се забелязват по-бързо. Да, те се забелязват и вече ние понеже бяхме обсъждали с теб дали се ползва лязото, че това е лечение избор и така нататък. Аз малко след като с теб снимахме това видео, малко допопроучих и сега реших, че това лято, нали, аз го ползвам от няколко месеца за първи път, това лято ще направя експеримент да премина цялото с ретинол, разбира се, много внимателно, няма да го комбинирам с силни активни съставки в същата вечерна рутина, сутринта ще наблягам и още на повече хидратация. Това ще го повтаряме и напомняме, така че дамите и мъжете, разбира се, които активно гледат видеята, искам да сте с най-хубавите лица и кожи и така да научите правилата, защото това е най-важното и там често се греши и някой може да каже, ми аз го ползвах този ретинол, ама той ужас навреди ми, нали? Да, затова е много важно да ги използваме правилно продуктите и с комбинацията от съставки, ако искаме да видим наистина някакъв ефект. Да. И така, някое друго трикче да обсъдим. Ами, маските може би са добър, според мен са добър вариант. 2-3 пъти седмично да се правят хидратиращи маски или почистващи. Да. Комбинация от двете също става. Примерно аз си правя една почистваща маска седмично и 2-3 хидратиращи. Почистващи, примерно глинена маска или някоя по-ексфолираща такава, която остава и после се отмива и през останалото време лист маски, примерно. И аз да използвам всеки ден вечер. Хайде, някой път може да пропусна, но наистина се старая от едно известно време почти всеки ден да си слагам шит маска на ниво есенция. Послагам си мист спрея. След него си слагам евентуално, след него си слагам тонера. След тонера си слагам маската. И аз така ги ползвам и ми е интересно, намери ли някаква разлика, защото миналата година, лятото, си правих всеки ден лист маска и при мен поне имаше разлика. Страхотен ефект. Значи, ние това наскоро си говорихме с една моя колежка, тя ми казва, миналата година нещо съм давала пачове, не знам, масли или нещо, има пачове за очи. И аз си казвам, ползваш ли пачове за очи? И тя не, викам, искаш ли ти взема? Аз много обичам някой така да въведа нещо ново и така да го заребия лекичко. И тя казва, не, аз имам от миналата година. Казвам, как от миналата година, моите свършват на 30 дни точно. Аз винаги съм заредена с 2-3 упаковки за всеки случай. И тя казва, ми не виждам ефект. Казвам, как не виждаш ефект и какво очакваш? Тя не знам, ей, Нати, ще видиш ти. Значи, аз ги ползвам всеки ден. И като ги ползвам всеки ден, те ми хидратират ежедневно кожата и я запълват с
освен я хидратират, ами и с съставките, които са допълнително полезните. И реално те не оставят кожата ми да се изсуши и да стигне до такова ниво. И всъщност, благодарение на тази ежедневна хидратация, наистина, аз смея да кажа, че преди имах проблем на кожа в околочната зона, какво имам предвид. Аз съм с изключително слабо лице по принцип. И по принцип съм слаба, но нямам никакви мазнини в лицето. И ако нямам тази рутина, понеже знам, че това е проблем при всички жени почти околочната зона, дали тъмни кръгове, дали хлътвания, при мен направо бяха хлътнали много. Пробвала съм преди години с филър под очите, но аз по принцип не съм активна в групи във Фейсбук, защото там има много тежки неща, там се говорят, знаеш. Да. И някой ми беше казал, че в една такава група казали, че може да се ослепе, ако нещо лекичко ти сложат на криво филъра. Под очите говоря. Само единствено за там става въпрос. Не става въпрос за носа, за бузите, за устните и така нататък. Говоря конкретно за под очите. И аз се изплаших. Обаче, всъщност това беше една от любимите ми процедури, защото аз, нали, ти споменах, че съм със слабо лице и започнах да търся различно решение. То направо цяло ново видео ще направя. Само искам да кажа, че пачовете са едно от решенията. Много хидратация, разбира се, и здравословната храна, хубавата грижа. Аз слагам плюс това. Айде ще кажа тук малко съвети за околочната зона. Ми спрей задължително, значи след като си измия лицето, веднага тук на ушите, на врата, на гушите, на гърдите, навсякъде. И след него слагам, нали, серум на очите, слагам и пачове, слагам и околочен крем. Така че много-много хидратирам и запечатвам очите си. Също смятам, че и слънцезащитата оказва влияние. Напълно възможно. То доста добро, защото тя ти пази и пак слънцето не ти прониква и не ти действа деградивно на кожата. Точно така. И тук има едно трикче, което из интернет казват за него, за нанасянето на продукти околочната зона, да използваме беззимните пръсти, да, за да няма толкова силен натиск. Това също е важно, да те не се търка. Да, не е хубаво да има прекалено голям натиск, когато работим с околочната зона. Да, също различни видове масажчета може, има и такива. Да. Като апликаторчета, да. Има такива, даже има серуми за околоочна зона с ролерчета вътре, метални ролерчета. Да, има и такива. И ако ги държите в хладилника, примерно сутрин, ако сте с по-подпухнали очи, ако масажирате с металните студени ролерчета, да, подпухналото ще спадне по-бързо. А иначе, като каза серуми, аз използвам, все пак може би някой ще се запита какъв е моя серум, аз използвам на Медипил, мезофилър, мисля, че се казва. Mm-hmm, този за очи. Да, мезо. Околочен серум. Това ми е околочен серум. И последната, да кажем, 7-8 месеца, първо въртя два околочни крема. Единия на Медипил, този, който е малко като лепило. Той беше, мисля, че беше с пептиди. Да, заради това, 9 вида пептиди. Ми такава си моя консистенцията. Такава си моя формулата, но той си попива и си е окей. Не гледайте, че се раз... Не е развален. Да, не е развален. И другия на Skin 1004, новия крем, който в момента използвам, е той много е хубав. Той е с бакучиол. Да. Растителната алтернатива на ретинола. На ретинола, и всъщност си слагам така и ретинолче около очите. Общо взето, постарах се да кажа моите трикчета. Ти също даде много добри съвети. Ти благодаря. И ще се видим на следващото видео. Чао, чао!